за да не губя времето, съвсем малко ще разгледаме. И това ни е библиотеката и на практика ни казваме, ето го тук е където се еде и се пи кафето, тук е компютър, където може да се купуват и се поправят. И тук, чакайте го завъртя на другата страна, знам, че го объркам в момента, е където се влиза в библиотеката. Това не е библиотеката. Така, и ето тук сме вече в библиотеката. И вие разбирате, с очилата просто като гледаш наоколо и се получава много по-естествена представа кой къде е. С мишката е малко по-трудно. Искате ли още малко да гледате или? Това са ни тук сканерите. Това са ни където книгите се вземат. И разбирате, концепцията разбирате. Не е невъзможно да се гледа в YouTube така. Но с очилата е много по-реалистично. И ако се предположи, че очилата ще стават все по-разпространение, ако децата гледат филми на Netflix с тези очила, ние няма да се налагаме по кой на очила. Това е идеята. След това децата трябва да отидат тук. Извинявайте, децата, студентите трябва да отидат тук. И от тук, вместо да тече като филм, от тук те... С собствена скорост, нали, някои по-бързо, някои по-бавно, като говорим за стилове на учене, могат да разгледат библиотеката. Могат да го направят вкъщи. Това също е голям проблем, защото семестъра е 15 седмици, всяка седмица, ако е по един час, защото може да се разбие са 3 часа. За 3 часа е изключително недостатъчно да се предаде истински учебен материал, а да им се обясняват, нали, технологии, лабораторията, как изглежда. Ако това може да го изкараме, нали, на тяхно време, за нас е голям успех, защото те не са много съгласни, нали, да учат у дома, както предполагам вашите ученици са. И заради това, колкото по-ги заинтересоваме, виждате горещите точки, като ви казах да се телепортират от една сцена на друга, за това говорех. Понеже очилата нямат мишка, заради това вместо кликването на мишката е на практика да се гледа за около 2 секунди в точката и да се закарва на следващата сцена. За мен това ми се струва страхотно, не знам някой от вас дали гледа Стар Трек, ама телепортирането в Стар Трек се става реалност. И по съвсем същия начин, докато намерите гореща точка, в момента аз съм ви сложил между другото линк в блога, ако ви интересува. Тая камера буквално я взех и тръгнах за насам от трима студента на Марк, които представяха семестриалния си проект. Семестриалният ми проект беше да създадат програма, където вместо аз да ходя и да пиша код, да търся първо къде да го пиша кода, а аз не съм въобще програмист, за да създам тези горещи точки, просто аз мога